Мене, моля, почукаме ръка. Снимайте как нарушава Конституцията! Нали ви обещаха да дойдат? Ама заповедта чакаме от половин час вече. Значи тази заповед е чакаме от половин час вече. Да ни я донесат и тогава да ни пускат. Нарушавате всеки разпоредби. Добре, тази заповед се ни я дават вече половин час. Колкото ме снимаш, вестник свършвате. Нарушавате Конституцията на Република България, всеки има право на мирен протест. Съгласен съм. Идете да лепите на... Това е мирен протест. Ало? Да. Кое е нередното? Кое е нередното? Не знаете. Снимайте гъса как е въкъсен. Искаме да покажем на нашия ректор как трябва да Добре, се много отнася е ясно, директно. че да има един лист на вратата. Толкова ли ви пречи един лист на вратата? Да го повторя трети На път. нас са ни заповядали такива работи да не се лепят. Значи не е морално. Ако принтираме химна на България и го лепнем на вратата на ректора, няма ли да бъде морално? Това е на президента на вратата. Еми, ще ви да го покажем. Ако трябва да Президента не ни е казал да емигрираме от държавата, в която живеем. Ще взема апаратче. Какъв шанс? Нямате право да му взимате лична собственост. После не Вие се не сте полицаи. Той няма право да не снима без И разрешение. вие нямате право да късне, по-както обаче не късне. Вие ги дърпате. Ние го бяхме Аз сложили искам на да го вратата. слава. Защото не е редно. Колко пъти се разправя? Нямате абсолютно никакво основание да твърдите, че е редно. Дали се разбрахме? Разбрахме се. Само един път чувчук не ми замина. Добре. Пак ще го има записано, няма И проблем. после ще ви... Какво? Дали се разбрахме? Разбрахме се, да. Не ти разрешавам да ми Разбрахме, че снимаш. чакаме заповедта. Къде е тази? Колко време я чакаме? Колко пъти ти казвам? Колко време я чакаме? И ще свалим ние адвоката. Ние няма да го свалим, заповедта не може да нарушава Конституцията. Само се подпише. Какво става? Ама тя сега трябва е да се направена извините. тая заповед. Колко пъти ще ти казвам? Господин Бакърджиев сега е направена Браво, тая колега. Да, Не желая да ме снимаш. не ви снимам в момента. Я да Снимам моя колега. Няма смисъл да спорим. не я показвам. Друго си нахалите. Да, нормално. А може ли да я Разбира се. А може ли да я прочетем? Извинявайте, може Вие- да прочетем. Ето дойдохме сега с разрешение. Супер. Дайте ни ключ от таблото и да ги сложим там. Човек, това не е платена реклама. Това е Вижте, плакатите, нали, и тези неща на централния вход, двете табла са за свободна употреба. Единият ключ е при охрана. При вас ли е ключ? Не, при нас няма. това Един не е е при обява Гери, за един е... Това не е обява или платена реклама, а протест. Хубаво, нищо не ви Не е обява за Вън тези за партии. кръглото табло, Взема което апаратчето. е направено, е И после ходи да ме съдиш. Ама аз ще ви осъда, няма да ходя да ви съда, ще ви осъда. Разбирате ли? Къде е оригинал? Може ли да видим оригинал? оригинал от 2005 година, сигурно е в архива. И откъде го взехте? Щом Да направим за 5 минути сега. И си го служете там в Това е направено сега. С те какво процедираме? Значи, говориме, значи само и затова ли седяхме половин час? Ето, човека каза. Искаме ключа от таблото. да прочетем нареждането. Много си спал с езика. Ама и аз мога да се напиша тук една дата отгоре за 5 минути. Това е несериозно. Колко ще му съдиш? Колко ще му съдиш, да разбера? А, за много? За много. Разбира се. Знаеш колко начини има? Знам, да. И апаратчето и яшиците. И яшиците? И не знам Разбира се, да. Да, разбира се. Не, може да го прочетете. Тук е забранено по стените и колоните, по вратите имаме знак на мирен, право на мирен протест. Ама аз чета буквално, то го е написано. Забранява се лепенето на материали по стените и колоните на територията на ОНСС.
Значи да раздавате, не да лепите. Чувайте. Ние нямаме бюджет от държавата, субсидии и имаме ограничена бройка. Искаме да залепим на една врата, за да могат всички колеги да се информират. Ето, то в правилото не всичко, което не е забранено, е позволено. Стените и колоните за вратите не е написано нищо. Може би презумцията е била, че никой Ами не е предвидено. Аз предполагам, че скоро ще направят до няколко часа. да спрете да снимате, когато аз съм тук. Аз идвам с добро сърце да ви кажа какви са възможности. Разбира се. И ние така сме ги разчели, може би и грешно. Презумцията аз не я виждам тук, че е забранена по връзката и за това ще бъде детайлно показано. Защото раздавайте без да лепите. Не, може. На вратата може. Сега не говоря с теб. Ти ви Ние сме всички едно цяло. Всички сме едно. Тя говори и той пред глава. Казва ви, не дадете лепите, защото ще скъсам. Защо ще го скъсате? Защото нарушава Не е Конституцията. забранено. Прочетете да ви Заведете дело. Сега получава нареждане от Москва ли, какво да прави? Не бе, чакай сега. Вие ставате и нахални. Марокко. Чухте ли, колеги? Ние сме коледно настроени. Просто е много рано. Не сте ли го чели до сега? Къде ми е забранено да Не сте ли го чели до сега? Аз знам, но по вратите не е забранено. На мен моят началник ми е казал, всичко по колоните и вратите, което се лепи, сега е до Никасов, ще го заведа и при него. Няма проблем. Значи той може да си разпорежда сам каквото. Той разпорежда на нас, не на вас. Само че той нарушава правилата. Вие ще Той покажете може да на ви него. разпореди утре да извадите палки и да ни набиете. Не да ни За застрелят. последен път ти казвам. Сигурно няма да стане това. Колко пъти агресивно се държахте? Колко пъти? Кажете. Специално за всичко е било добре. Ама не знам дали си спомнеш, обаче ни заключаха вътре. Това е престъпление по наказателния кодекс, да ни заключат вътре. А ти казваш, това началника ни го е Вие казал. искахте да си го използвате като хотел Искахме. да си ходим, да излизаме, кое Ама, искаме да влизате. човек, чакай, Това не е има морално. разлика между хотел и това да ограничаваш Добре, така противозаконно и да лишаваш Защо не се някого оплаквате? противозаконно свобода. Защо не се Да оплаквате? пуснем тъжба до прокуратурата за ректора ни. Това е Не знам за кой как. защото това е престъпление по наказателен кодекс. Възбужда се по частна тъжба до прокуратурата и до съда. Нали се Бълтия. сещаш, че не е това начин? Много нахален. бе. Не ме сними, не желая. Добре. Чули, още и там какво правят? Нали се Как ти ги сещаш? оставим? Значи началника ви Че ги биеме. ви нарежда да Той ни нарежда задържате. въз основа Да на и какво да ще ви ти покажа наказателен кодекс. Чакай. Мене не ви го покажа. Не, ще задържаване. Сега специално с тебе Що извинявай, че водите- не ти Що говоря. водите с нас вие спор в момента? Това значи специално. В смисъл, Защо не си Аз вършите мога да спаря. длъжността, която имате? Отидете на входа и Защото си налепихте разберете. на всички стени и ние ги късаме и вие пак лепите. Заради Добре, това на водим вратата. спор с вас. Защо и откъснахте казахте, от дайте вратата да лепите. плаката? А в вратата, да. Защото не е наредено да не се лепи по врати, колони и стени. Кой ви нарежда? А и аз да ви не попитах, лепим? кой вие Благой. казвате шефа ви? Значи той много неща може да разпореди, ама Той ми е Те са началник. незаконни. това не значи, че му дава право да който ги... противозаконно лиши някого от свобода. Ти ме лишаваш от свобода, като ме заключваш. Не ти конкретно, обаче началника на охраната. Имаме клипчета как ги заключвате и ни давате да излизат. Имаме и други. И затова можем да ви седим. Когато ни позволява. Добре, аз ти вярвам. Нали? Не ме смей ми, ти казах за последен път. Добре. Не, още тук лигащини, обаче наистина това е... Не, ти не добре, че си тук, аз ще му кажа. Това е много опитна работа. Просто, че това наистина е много сериозно нещо. Сега като дойде нашия шеф, ще ви заведа при него. Говорете, ако ви каже, оспи ги да си Ако лепат в къде момента са. сте чист пред съвестта си, че вършите съм нещата редно, чист, да. защо не искате да ви снима? Какво ви притеснява?
Колко пъти ми снима филми, ще правим. Да, разбира Искам се. пари за тази. Добре. Се притеснявате, че прави нещо наредно. Вие правите наредно нещо, той ви снима, Аз мисля, че не правя наредно. правите, откъсвате нашия плакат от вратата. Ще да си спорим цял ден. Ма няма смисъл да спорим. Няма и аз така казвам. Еми, оставете ни на мира. Оставете ни, отидете да си вършите задълженията. Колко пъти ви казвам? Наредено е. Всичко, което леките да се къса, не само от вас, а въобще. Да, и аз Това си върши задължение. Аз ви питах кой ви е наредил. Началника и ще ви заведа пред него. Друго, какво да ви кажа? Окей, този началник, който ви е наредил, трябва да дойде да обясни защо. И понеже имам съображение, че той няма да дойде да обясни защо, това, което правите Сигурно вие вие в ще момента, отидете при него. конкретно е наредно. Вие ще отидете при него, аз ще ви заведа, приказвайте, нека ви каже да лепете. Вие ни доведохте Вие до чухте господин ли? Бакърджиев, той не ми Вие обърна искате- внимание, половин час ни губеше време. Добре, аз какво съм ви направил? Просто, че мен това, което друго ме притеснява, Какво ви казвате, колко? Извинявайте. Раздавайте без да лепите. Така ли ме Току-що го направи. Аз красив елката. Най-прекрасният украса. Това не е лепене, не е стена, не е колона. Украсяване. Това е украса. А може и с плаката, бе. Плакати. Ама къде? Искаш ли? Чакай сега. Давай, давай. Ало. Малкият. Чакаме, ние само искам да определяме това послание на чистия рекорд. Не сме. Няма да се караме с вас. Тия работи, къде ги измислиме, ма не на вратата. Това ли? Какво да му пише, че не мога да лепи? Това не значи, че мога да лепи. Ми създава Защото е забранено, това не е припалено с определени места. Никъде не пише, че е забранено да се лепи на вратата. Ето, прочетете. Значи тук не пише на вратата, че Господин Бакърджиев, половин час. на вратите не пише, че се И на входа не пише. Да. И за нас. Тая ни е даде за нас. Половин час твърдеш, че търси заповедта, накрая намери. пише Прочетете трети забранено път. лепенето на стени и колони. Да, Да. задължително. Само, Имаш че определени лепи на места. вратата. Значи на вратите Определени има места и трябва да се вземе разрешение от ръководството. Добре. Ние Това е. искаме Пипонко им разреши да раздават без да лепат. Те лепат, ние и късно. Какво искаш? Пипонкова не е човека, който ще ни определи какво да правим. Ама не може да лепи всеки идва тук и да лепи да си Ние сме прави. лепнали на една врата, не сме лепнали на... Не искаме да залепиме на Има вратата ред, бе, това е учебно. и вашия правилник за вашия вътрешния ред. служител го откъсва. Ми ще го откъснеш. Защо? Защото съгласно правилника за вътрешния ред има Правилника определени за места. вътрешния ред пред За лепене. Конституцията не важи. Нищо не може да Конституции, нарушава какви работи говорите вие? Вратите са определени места. България няма ли Не конституция пише според вас? както. Не пише, че Вие вратите знаете ли са за Конституцията? лепене. Да, тя дава Знаете, право ама на нищо не протест. знаете. Чули сте някои работи и да ги разбират. Майче, Не трябва ги да го разбирам прочета на аз. глас, за да го чуем всички. Забранява се лепенето на материали по стените и Да, колоните. ги разбират, Никъде не охраната пише ги по разбира. вратите. Ние залепваме материал на вратата и служителя го откъсва. Това е наред. Къса, да. Защо? Така е. Не може вие да ходите и да лепите по всички врати и мълчиме процес. Можеме, това е протест. Никъде не пише, че не може. Това го твърдите вие. Аз твърда, че може. Ама как ще ходите и ще лепите? Добре, покажете ни го. Покажете ни го. Да дойде във вас и да почне да лепи по вратите разни материали. Значи тук Това е държавна собственост. Има значение, че държавна собственост. Има значение. Ние тук сме студенти. Не не може съм да се отишла лепи във ваша навсякъде. Тук неща, знаете нали? Ние тук сме студенти. Имаме право Добре, с да кой се посещаваме срещате? С свободно кой този говорите? университет. С кой сте говорили? Никой не С иска господин Да охраната. говори с нас, чакаме директора да излезе. Той е вътре. Добре. Ние не бързаме, ще го изчакаме. Извадете ми този правилник, където пише, че не мога да залепа на Може да чакаме цял ден. Добре, извадете. Добре. Само, че докато ни го покажат този правилник, ние сме в правото си. Има и друго нещо. Снима човек.
Знаете ли за правилника? Знаете ли, че полицията няма право да огражда една сграда институция на повече от 20 метра? От 6 месеца тази заповед не се спазва. Парламентът е ограден на много повече от 20 метра. На километри. Обяснявам ви колко по-сериозна заповед не се спазва. Дори да приемем, че... Ме интересува тук в университета какво Това става. е лошо, че не ви интересуват нещата навън. Нас не интересува какво става навън. Аз ви интересуват, добре интересувайте. Аз ви говоря, че аз работя тук, имам определени правила, задължения, които трябва да ги Идеята ми е, че сме в форс-мажорни обстоятелства, в които първо вие този правилник не го показвате, но дори не го покажете, не мисля, че е наредно да залепим един плакат на една врата и да изчакаме ректора да го види. разговаряте с властта. Какво ви казал? Това е. Какво ви казва? Той ни казва, че ще ни даде заповедта. Да, не е напише, че на вратата е забранено. Не сега какво чака? Директор. Не, чакаме да вашия служител да спре да ни къса плакат. Искаме да залепим на вратата на ректора един плакат, той да го прочете. Ректора не е. Разговаряйте с него, ако ви разрешил е те. Не е редно да се Че ние искаме да разговаряме с него, след като прочете декларацията и да каже тази декларация според него какво значи и какво показва. срещнете се, разговаряйте. Чакаме го да се срещнем. Въпросът е, че вие в момента не нарушавате правата, като ни късате плаката на вратата. Права не ви нарушават. Абсолютно нищо. Нарушава се късате наш плакат. Нарушавам, аз На протест, от 3 минути съм с вас. право на протест. Нашия протест е... Защо не тук? Има право на протест навсякъде. Не може, тук има учебен процес, това е учебно заведение. И как? Става така. Не сте наясно. В центъра на София има процес на движение. Обаче като има протест, това движение се спира. Така ли е? Не говорим за движението извън сградите. Няма протест, който да не пречи на някоя част от прослойката от обществото. И той пречи, за да може да се чуе гласът. Идеята е, че протестът е за да може да попречи на някого. Ние сме максимално толерантни и се опитваме нашия протест да пречи на максимално малко хора, което е грешка според мен, но за сега продължаваме да сме толерантни. Почвате да пречите, то все повече и не е редно. Защо? Според мен не е редно. Така е. Редно ли беше? Това, че според вас не е редно, не означава, че според Конституцията не е редно. Сега дори Тонкова и замръква ми каза, ама нямате никакви проблеми с редата. Редно ли беше, ваши колеги, мисля, че вие бяхте, не блъскат от този... Не бяхте ли вие? Другия говорихме с другия началник. Няма значение кой е бил. Началник на охраната беше казал, нямате право да лепите, а има един господин, който много не обича, един едър, висок, с очила, с бяла коса, той страшно много не обича, той ни буташе. Нямате право, махнете се и ме дърпаше и ни буташе. Каза, нямате право да лепите. Днес един от другите охранители, не вие. Няма право да раздавате. Нямате право да раздавате. Това са реклами. Така или ако раздавате извън оградата, раздавате колко... Не, той ни каза, че няма никакви проблеми. Не само за вас, не само за Защо вас. са ви казали, какво са ви А казали? защо ни изгонихте? Предишния път. Разбирате ли, това, което не се чувстваме зле, че когато влезем Вие тук... предишния път, защо не дойдохте да разговаряте, да питате, да ви се разреши? Трябва ли да имаме разрешение? Не трябва, разбира се. Не е така. Протеста не е концерт по Сега желание. няма да Имаш спорим. право да правиш всичко, което Няма не е да забранено, спорим. а не трябва да искаш разрешение за това, което не е забранено. Разбираш ли? Вие казахте, че според вас не е редно. Само, че според нас е редно. Тоест нашата дума срещу вашата дума. Разбирате ли? Не, В момента... Не бъркайте ме с някои други Вие казвате, че според вас не е редно. Въпросът е, че според закона няма такава точка, която да не е редно. Окей. Само, че това си е ваше лично мнение. Което е различно от нашето. В момента ректора ви използва, за да му свършите неговата работа. И по хита ли е забранено? Което не се покрива с закона. Ние затова сме го направили голямо, за да се види. Ти обаче, ако си завъртял по време на снимане... Аз през цялото време въртя, ма къде са премалко се усети. Нищо, аз мога да го правя. Смисъл на компютъра вече.